Още една истинска смразяваща история от кабинета на родовия терапевт. Работя с жена, която ми сподели, че синът ти започва от нищото да казва: "Мамо, кой е този за теб с нож и кръв?" Повтаря го отново и отново спокойно, като че ли описва нещо, което вижда. Дете, което не е чувало подобна история и няма откъде да я знае. Започваме работа с рода й. Постепенно излиза нещо, което никой от тях не е знаел. В рода на баща му има прабаба на това дете, жена, която е била убита. Намушкана с нож в гърба на улицата на публично място и по-късно умира. История, която е останала скрита и неизказана. Дори бащата не я знаеше. И точно това дете започва да я описва с думи. В рода нищо не изчезва. Това, което не е видяно, не е признато и не е преживяно, остава като информация и търси начин да излезне. Понякога чрез поведение, понякога чрез усещане, а понякога чрез думи, които би трябвало да не съществуват там. Чувал ли си някой да казва нещо, което няма как да знае? Сподели в коментар.